السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बारह रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है 12 Рабиул Аввал е този ден, когато в света тази светлина дошла, за която Бог каза Сраджи Мунир в Корана, който в целия свят, на целия свят трябваше да даде духовна светлина, и той е дал тази светлина, и той е дал пример, най-хубав пример от Бога в света, който трябваше да даде живот на мъртви от векове, мъртвеци, който е дал на света мир и спокойствие, и той е така дал тези неща на света, на когото Бог каза, че ние на теб затова изпратихме на теб в света, че ти си милостив и милосърдие за света, който не е само за хора, човечеството, но също и на дървета и на животните, за всичките е милостив. Не само за мусулманите, но и също с немусулманите той е милостив. И неговото учение до края на света ще бъде милостив за когото каза на които вярват в него, че Бог ви дава най-хубавия пример чрез вашия пророк на вас. Както Бог каза, наистина за вас в пророк салалаху алейхи ва салям има много добър пример. Всеки онзи човек, който се надява се чака за страшния съд и много споменава на своя Бог. Затова за този свършен пример, без да вървим на това свършен пример, един мусулманин не може да казва, че е мусулманин. Нашия пророк салалаху алейхи ва салям за нас е дал пример как той е
разпространил единство на Бога и как той е служил пред Бога, как той е дал пример за най-хубави пример за морала и как той е помогнал на човечеството. Но с уяс казвам, че в днешната епоха повечето мусулмани претендират, че те обичат на него, но техните дела са против това, на което нашия пророк Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ни е учил. И който той самия изпълнил това учение, той беше милосърдие за цялото човечество, но тези хора сега, които казват, че претендират и днес деня на 12 Рабиул Авал, те прекарват този ден, те няма да обещават така, че о пророка на Бога саллаллаху алейхи ва саллям, ние вървейки на твоя добър пример, ще разпространяваме милосърдие навсякъде. В повечето мусулманските държави има раздор и разногласия. Днес, в този ден, когато всеки има ден за радост, всеки мусулман трябва да показва своите дела, че ние ние вярваме в онзи пророк, който разпространява мир в света и милосърдие за света, който дава на нас най-хубави примери как да служим пред Бога и който ни показва най-добрия морал. И ние, както Бог ни заповядва, ще вървим на неговия сунна, неговия път. И ние днес, когато този пророк саллаллаху алейхи ва саллям се роди, в тази радост, обич, мир, и трябва да разпространяваме тези неща, че същите неща нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на своите вярващи. И така той се надявал от нас. И така той ни учил. Но против това, срещу това, в мусулманските държави има раздор, както преди ви казах. В немусулманските държави, заради мусулманските държави, те се страхуват и имат проблеми. В Пакистан, заради този страх, че огъня за раздор да не разпространява на едно място на друго място в някои градове, че няма да работят мобилните телефони. Много полицаи стоят на шосета и на пътищата. Дали така те ще прекарват този радостен ден, че всеки човек има страх и властите заради законите си, те също имат страх. По името на нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям против Ахмадиите, те пасуват и лошите думи използват всеки ден, но днес те имат повече срещу когато те ще прекарват този ден. Те така ще показват, че това пророк саллаллаху алейхи ва саллям е великият пророк. Преди няколко дни в големите градове, когато им те правиха стачки, така всеки добър гражданин беше много неспокоен и нямаше бизнес и търговия. Не можеше един болен човек да пристигне до болница. Училищата бяха затворени и базарите бяха затворени. И хората нямаха храна у дома си за децата. Те не можаха да докарват храна за своите деца. И за милиони рупии имаха вреда за народа, но това всичко стана за онези ходжи.
който казва, че ние обичаме нашия пророк. Онзи пророк, който е милосърди за цялото човечество, който ни е учил, че да изпълняваме правата на за пътуващите хора, че да не правите, издигате шум в пазарите, по пътищата да не седнете, когато последователите каза, че ние имаме работа по това време, ние ще сядаме в пътищата, защото там няма офиси, там да те правят търговия. Затова седейки по пътищата или пазара, те така вършиха своята работа и търговия. Тогава той, слушайки това, каза, че да изпълнете правата на пътищата. Когато казаха, че е нашия пророк, какви са правата на пътищата, тогава той салалаху алейхи ва саллям отговори, че да гледате надолу, да не дадете вреда на никой друг. Това е правото на пътищата. Да дадете отговор за поздравите, да посветвате се за добрите неща и забранявайте за лошите неща. Това е правото на пътищата. Но тези хора, по името на пророка саллалаху алейхи ва саллям, те затворейки пътищата, дадоха проблеми на обикновените хора. Но въпреки това тези хора в своите мисли, те казват, че ние имам свързани с религията и както те се желаят, ще казват, че той е неверник и на когото те ще желаят, ще казват, той е верник. Те са техните дела, които те за своите ползи вършат такива неща. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговото учение и от неговия пример няма никаква връзка от тези неща, които тези ходи вършат. Тези хора каквото искат могат да вършат, но ние, Ахмадите, ние имаме тази работа, че ние на нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям да гледаме всичките примери от неговия живот и да опитваме да изпълняваме неговия пример с всичките си усилия, да опитваме да изпълняваме неговия пример. Сега аз на пророк саллалаху алейхи ва саллям за неговите съвършен пример няколко случаи от неговия живот ще ви разказвам. С Бога, който той имаше обич и връзка, разказвайки това, Хазрат Масих Мауд, обещания Масих алейхи салам, каза на едно място, че пророк саллалаху алейхи ва саллям той обичаше само на едно същество и така това е получил, който друг не е получавал в света. Той с Бога толкова обич имаше, че обикновените хора казаха, че ашика Мухаммадун аля Рабби, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям само обича на своя Бог. И така пророк саллалаху алейхи ва саллям той така обичаше на Бога. Обещания Масих алейхи салам повече разказва, когато тези стихове са дошли, че неверниците са рич, те са много лоши и те са хората на дявола и вършат грехове. И те са част от ада. Това Абу Талиб, извикайки на пророк саллалаху алейхи ва саллям, каза, че о моя внук, сега хората много се страхуват от теб и може би те ще убият на теб и също ще убият на мен. Ти казваш, че техните умни хора са неграмотни и техните идоли, че каза, че те са част от ада и на всички тези неща ти казваш, че си децата на дявола и са грехове. Аз с обич ти казвам, че да не говориш така и да не пасуваш на другите
иначе аз нямам сила да воювам със своя народ. Това неговия войчо каза на него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям давайки отговор каза, че о моя войчо, това не е пасуване. Това е истината. Това е истината, която сега се случва. Това тази е работа, за която Бог ми е изпратил. Ако така ще убият на мен, тогава с радост се приемам тази смърт. Аз дадох моя живот по този път. От страха за смъртта аз няма да отказвам от тази работа. О моя войчо, ако ти си слаб, тогава ти може да отказваш да дадеш, да оповаваш на мен. Аз няма да спирам тази работа, да разпространявам съобщението на Бога. Тази работа е по-хубава до моя живот. Ако ще умирам така, тогава пак ще имам живот и тази работа пак ще вършим. Аз нямам страх от тази работа, аз обичам тази работа. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато произнася този реч, на неговото лице беше светлина за истината. И когато пророк саллалаху алейхи ва саллям завърши своя реч, тогава гледайки тази светлина за истината, Абу Талиб започна да плаче. Той каза, аз не знаех това е такава положение. Ти сега има друг съвет. Ти може да вършиш своята работа, докато аз съм жив и докато аз имам сила, аз ще защитавам на теб. Днес на Ахмадите те обвиняват, че Мирза Гулам Ахмад Кадиани алейхиссалату вассалам, вярвайки в него, те са неверници. Тази случка, който сега разказах, ние слушаме и четем в историята, но от сърцето обещания Масия алейхиссалату вассалам разказал това нещо. Това означава, че той обичаше на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И чрез това, този обич, ние гледаме как той обичаше на Бога, който той саллалаху алейхи ва саллям ни е показал. И така и в обичта на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и за тази част на неговия живот, повече казвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че аз винаги се очудвам, че този пророк от Арабия, неговото име е Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Много друд на неговото име, той колко е велик пророк. Няма да свърши неговото това велико място. Не може да знаем това място. И не може да знаем, че колко е чиста духовна сила той има. Както трябваше да той да хората да се запознава с него, хората не запознаха с него. Когато единство на Бога изчезна в света, той докарва това в света. Той обича със свършен начин на своя Бог. И така и той със съвършен начин обича на човечеството. Те са две неща: обичта към Бога и обич към човечеството. Така съвършено да има обич. И затова Бог, който знаеше какво е скрито в неговото сърце, той е на него над всичките пророци, над всичките Божите хора прави на него над тези хора. Само той е, който дава благослови на целия свят. Онзи човек, някой казва, че той е велик, освен пророк саллалаху алейхи ва саллям, той не е човек, той е детето на дявола. И всичките знания той е имал, който не получава чрез него, тогава той няма да получи от някъде друго място. Ние сме нищожни. Ние няма да бъдем благодарени, ако няма да казваме, че истинското единството ние получихме чрез този пророк. И имахме връзка с живия Бог чрез него и чрез неговата светлина. И
Бог, който говори с нас и гледаме неговото лице на Бога, това гледахме само чрез този пророк. Той е като слънце. И до тогава ние ще имаме тази светлина, когато ще стоим срещу това слънце. И вървейки след него, ние ще имаме истинската връзка с единството на Бога. Починявайки неговия пример, ние ще пристигнем до нашия Бог. И това обещание Масия алейхиссалату вассалам е основата за неговото претендиране. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както се молеше с Айша, нека Аллах да е доволен от нея, разказвайки както правеше тахаджуд намаз, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в молитвата тахаджуд се молеше 11 рекат молитва, но толкова хубави и дълга молитва беше, че храсута и не може да питате как беше тази хубава молитва. Няма думи да разказвам храсута за тази молитва. В една традиция пише, че един последовател гледал на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той спазваше своята молитва, той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям така разплакал, че от неговата гърди така излизаше шум, както водата вери в една тенджер. И толкова той стоеше пред Бога, че неговите крака чувстваха болка. Аз Айша разилата анха каза, че пророка на Бога, защо имаш тази болка? И Бог ви е прощавал всичките предишни и следващи грехове. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, афала акуна абдан шукура, аз искам да стана благодарен на своя Бог. И молитвите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тези примери дадоха една революция на последователи. Разказвайки това обещание, Масия алейхиссалату вассалам каза, аз много със сила казвам, че този враг, който е много силен враг, дали е християнин или ария, когато той ще гледа този пример, който преди беше пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и тогава ще гледа промяна, което чрез неговото учение стана, тогава той ще свидетелства, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е велик пророк. То е много ясно, че Коран така разказва за първото състояние, тези хора, които бяха араби, че които вярваха в него, преди те бяха те така ядуха, както животните ядат. Това беше състоянието, положението в когато те бяха неверници, когато чрез неговото силна духовността, когато имаше промяна, те станаха така. Че в Коран пише, че пред своя Бог те се стоейки и в сежда те прекарват своите нощи. Тази промяна, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям е правил в тези лошите хора на арабите, обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че тази промяна, която пророк саллаллаху алейхи ва саллям направил в тези лоши хора, и както ги издигнал от много лошо място до много хубаво място, гледайки това положение, човек може да се плаче, че колко голяма е тази революция, която той е направил. Той каза, в историята на света никъде не гледаме такъв пример. Това не е една история. Те са истинските случки и хората свидетелстват за тази истина. Затова този джамаат, който са джамаата на последните хора, които имат свързани с първите
последователи, то е тяхната работа, че както последователите се молили пред Бога, ние също трябва да спазваме нашите молитви, а не само да вършим търговия и светските неща. Организациите и системата на джамата, те дават репорт, че толкова хора се молят, и 40% или 50% или 60%, докато ние 100% хора да не станат така, които ще спазват своите молитви. Ние не трябва да имаме спокойствие. Всеки човек трябва да гледа себе си, че аз в какво положение съм. И за истината, как пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал добър пример, неговия много силен против Назар бин Харис, той е свидетелствал така. Един път се събираха главните на Куреш, където Харис беше. Те говориха, някой каза за пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той е магиосник, или да казваме, той е лъже. Тогава Назар бин Харис стоял и каза, че о хората на Куреш, че сега е такава положение пред вас, нямате нищо срещу това. Той каза, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той беше един млад човек при вас и вие харесвахте на него. Той най-повече казваше истината. Той най-повече беше добър човек. Сега вие гледате, че той има белите косуми. Сега, когато той е докарал съобщението от Бога, вие казвате, той е магиосник. Той не е магиосник. Ние гледахме какви са магиосници. Вие казахте, той е кахен. Той не е кахен. Вие казахте, че той е поет. Ние знаем, че той не е поет. Вие казахте, че той е луд. Но ние не гледаме нищо. Никаква лудост при него. Дълбоко помислете, вие имате много голяма работа срещу вас. И така Абу Джахл, за неговата истина, то не може да отказваше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям казва истина. Той каза, аз не казвам, ти си лъжлив, но това учение, което ти си докарвал, това не е истинското учение, защото това е против нашите идоли. Абу Суфиян при Кесър също каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям никога не е излагал и винаги посветва за истина, да казвам истина. Най-силните врагове не можаха да казват на него, че той лъже. И това беше много голямо нещо, че този пророк саллаллаху алейхи ва саллям е истинския пророк. Един евреин ходжа каза, гледайки неговото лице, каза, че не е лицето на някой лъжлив човек. Да не е с неговото учение и неговото добър пример казва, че не е мусулмански да приближава до исляма. Тези имами и против исляма, които тези лъжливи неща, които гледаме, светските неща, които гледаме, те могат да само за своята политика или за властта, или ходите да имат, говорят по името на лъжа, така те няма да разпространяват исляма в света. Той саллаллаху алейхи ва саллям, вървейки на неговия пример, Ахмадите трябва да винаги да опитват да разказват истината, че да разпространяват истинското учение на исляма в света. За проповед много е важно, че думите и делата станат единни. Ако при думите няма истина, тогава хората няма да слушат религиозните неща. Съществото на Бога е една истина. Ислям е истина. Да разпространяваме тази истина чрез истината, това е нашата работа. Обещания Масия алейхи салату ва салам каза,
един разумен човек казва, че преди исляма всичките религиозни бяха изчезнаха в света и нямаше духовността и нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям той е дошъл да показва истината в света. Тази истина, която беше изчезнала, да докарва пак тази светлина. Затова нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям няма равен никой друг на него, че той гледал света в тъмнина и чрез неговото идване тази тъмнина превърна в светлина. Такава положение, където е дошъл. Той не получава смърт, докато всичките хора отказваха да правят равни на Бога и всичките вярваха в единството на Бога. Тези вярващи станаха, пристигнаха до великите места в духовността. Те разказваха истината и примерха, дадоха такива добри примери, които не гледаме на друго място в света. Този успех не е получил другия някой пророк, освен нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям. То е много голямо нещо за неговия, че той е дошъл в такава време, когато времето беше в тъмнина. И те искаха да някой богобоязлив човек да дойде. И хиляди милиони хора вярваха не в Бога, отказвайки. И така, чрез него те станаха, вярваха единствено на Бога. И това развитие беше чрез него, че той на онези хора, които бяха животните, станаха съвършени хора. Може би ще казваме, че те бяха животни и станаха хора. И от хората станаха учените хора. И от учените хора те станаха свързани с Бога. И така те имаха духовността. И те имаха връзка с истинския Бог. Ако искате да станете истинския мусулманин, и ако искате да станете връзка, да имате връзка с Бога, тогава така да станете истински хора, както ако в днес някой може да дава този пример, то само са Ахмади. Те правиха договор на имама на епоха, че те ще правят своята религия над светските неща. Това да не стане само договор, но така и делата на Ахмади да показват и свидетелстват, че те вършат така. Така ще изпълнете своя договор. Един добър пример, че той имаше преданността и смирение. Може да казваме, че такава смирение, неговия пример е най-великият пример за нас. Неговото смирение, разказвайки, Айша разияллаху таала анха каза, че никога не стана така, че от последователите или от семейството някой извикал на него и той не отговорил, казвайки лабейк. Айша каза, за това Коран, в Корана Бог казва, че ти показваш най-добрия пример на хората. Али разияллаху таала казва, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато се обръщате към някой, то се обръщате на пълно лице. Винаги гледаше долу. Така показваше, винаги той гледаше към земята. Преди казваше асаламу алейкум, поздравеше на другите. Той каза се, аз съм сърдар на човечеството, но не се гордуя за това. В страшния съд най-първо ще искам прошка за своя народ и Бог ще приема най-първо моята молитва за моя народ. Но аз не се гордуя за това. Знамето на мира ще има в моето ръце, но аз не се гордея за това. Така то има смирение и преданост. Обещания Масия алейхи салам каза, само с думите и с гордостта трябва човек да пази от тези лошития, да стане смирен и праведен. Вижте, пророк саллалаху алейхи ва саллям, той беше най-велик пророк. Той толкова показва,
неговия пример има в Корана за смирение, че един сляп човек идваше при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той четеше Корана от него. Един ден някой големите глави на Мека бяха при него и той говореше с тях. Говорейки с тях, след малко този сляп човек той отиде оттам. Тогава Бог е дал една глава в Корана. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям отишъл при него и той е дал своя чершев, сложи своя чершев и каза на него седай тук. Той алейхиссалату вассалам каза, онези хора, които имат страх от Бога, те трябва да станат смирени, защото те винаги имат страх от Бога, че Бог е всемогъщ. Както Бог знае всичките неща, ако той се ядосва от някъде, тогава може да наказва веднага. Затова винаги мислете тези неща и помнете тези неща, изпълнявайте това учение. Неговия живот, тази тема няма да свърши никога. Във всичките атрибути той е показал най-добрия пример. Защото той е един велик учител и той учи морала. Ако някой лош човек, когато дошъл при него, тогава той се срещна с него с добър начин. Айша разияллаху таала казва, че един човек той искал да дойде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на него пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, той е много лош човек с семейството си. Той не е добър брат за своите събратия. И той не е добър син. Той е много лош син за своята фамилия. Когато той седна, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много добър начин се срещна с него. С много добър начин се срещна с него. Въпреки че той беше лош брат и лош син и той вършеше грехове, пророк саллаллаху алейхи ва саллям се срещна с него с добър начин. Когато той се върна, тогава Айша разияллаху таала питала, о пророка на Бога, когато вие гледахте така, че вие говорихте за него тези думи, но когато той беше дошъл, тогава вие се срещнахте с него с най-добрия начин. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Айша, кога си слушала, че аз пасувам на хората? Наистина, най-лошият човек при Бога е онзи човек. Той каза, наистина най-лошият човек при Бога в страшния съд ще стане онзи човек, че чрез неговите грехове хора да не срещнат с него. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям питали, че о пророка, аз как да знам, че аз вършам добрини или лошития? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато твоите съседи казват, че ти си добър, да мислиш, че твоите дела са добри. Но когато твоите съседи казват, че ти си лош, твоя морал е лош, тогава да мислиш, ти си лош и твоите дела не са хубави. Затова да поправиш своя морал, да поправим своя морал. И това е работата на всеки Ахмади. И тези проблеми, които мусулманите имат, основната цел е това, че те нямат морал. На пророк саллаллаху алейхи ва саллям забравиха хората неговия пример и само претендират от устата. Разказвайки неговия съвършен пример на едно място, обещания Масих алейхи салам каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той е пример за всичките неща. Неговия живот гледате, че как той отнасял с жените. Каза, при мен този човек е не страхлив, който стои срещу жена. Четете хубавия живот на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да знаете, че толкова добър морал той е имал,
че въпреки че той саллалаху алейхи ва саллям имаше много сила, но ако някой и стара жена стоеше до него, той стоеше до нея, докато тя говореше с него. Той купуваше, пазаруваше сами за някой, който е купил нещо. Някой посредник каза, дай на мен. Той отговори, че когото е нещо, той трябва да вдигне. Да не караме, че той докарваше дърво в това означава, че той имаше смирение и той беше много добър човек. И така обещания Месия алейхи салам каза, че нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям гледате на него, че 13 години той имал много проблеми и 10 години там той имал властта и срещу имаха много народи. Има евреи, християни и народи, които вярваха в идолите. Те вярваха в идолите, които те не вършиха нещо друго, само те се служиха пред идолите. 5 пъти през деня те пили алкохол като вода и непозволените неща използваха като позволените неща и убиваха един на друг. И всичките лошития и лошите вярвания те имаха. И да поправене на този народ и да изчистване на този народ. И пророк бил сам. И понякога той нямал храна, понякога той спиеше гладно в Мека. Имаше много лошо състояние, положение. И неговите последователи също бяха така. Хората биха всеки ден на мусулманите. Те бяха много слаби. Те вървяха тук на там и тук на там. Излязоха от своя град. И друго време дойде на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Те целия араб стана слуга на него. Никой може да казваше нещо пред него. И така сила Бог дал на него, че ако желаеше, на целия араб той можеше да убива. Ако той имаше мислеше от тогава това беше състояние, където той да наказва на своите врагове. Но когато той победи Мака, казвайки ла тасриба алейкумул йом, той прощава на всичките. В тези двете епохи в живота на пророк саллалаху алейхи ва саллям дошли и бяха в хора да гледат двете епохи. И то нямаше сила пророк саллалаху алейхи ва саллям. И всичките атрибути той показал в тези епохи. Неговия търпение и твърдостта, смирение и неговия даване пари на бедните, помагане на човечеството. Всичките атрибути хора знаеха. Нищо не беше скрито от неговия живот. Днес, ако искаме да се радваме, тогава трябва да подчиняваме неговия пример, където морал да стане със свършен начин, да вярваме в Бога със свършен начин и да показваме най-добрия морал. Ако не са тези неща, тогава няма разлика между нас и в нашите другите хора. Онези хора, които имат само няколко лидери и ходжи, те дават проблеми на човечеството, тогава няма да има разлика между тях и нас. Обещания Месия алейхи ва саллям и затова правихме бейт на него, че на всяка работа трябва да гледаме примера на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Нека Бог да даде възможността всички да починяват това, разказвайки, че колко е велик този пророк саллалаху алейхи ва саллям. Обещания Месия алейхи ва саллям, онзи човек, който беше съвършен човек,
най-съвършен и свършен пророк. Той е дошъл със свършени благословия, който с духовността той е показал страшния съд в света. Първия страшния съд той е показал, чрез който че стана първа страшния съд в света. Едни милиони хора, които бяха мъртви, те станаха живи чрез него. Този мубарик пророк, Хазрат Хатмул Амбия, Хатмул Мурсалин, Фахрун Набиджин, Джанаб Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е: о моел добър Бог, ти да благослови на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, така както от начало до края той не си благослови на никой друг. Ако този пророк нямаше да беше дошъл, тогава всички други процеси, Масия бин Мариям, Малаки, Закария, Яхия и другите пророци, ние не можахме да знаем, че те са истинските пророци. И те всичките бяха любимци на Бога. Това е добрина на този пророк, че тези хора ги знаем, че те са истинските пророци. Аллахумма салли ала Мухаммадин ва алейхи сахби аджмаин. Ва ахиру давана алхамдулиллахи раббил аламин. След мотивите една невидимата джаназе, госпожа Салма Гани Сайба от Америка, 20 ноември, тя почина, 83 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Амир Сахиб Америка пише, в 1961 година тя прави бед и така стана, влиза в джамата. Тя беше учителка. 75 и 76 година тя отишла в Рава на годишно събрание. С радост тя разказваше всичките неща и среща с третия халиф. Тя разказваше как има среща с него. 15 години тя беше съдър лежна Америка. Тя беше много трудолюбива жена и тя докарана на жените на много високо място. Тя служи с много добър начин. Тя се пазваше петте молитви и винаги спазваше тахаджуд намаз. Винаги опитваше за развитието на джамата. Тя имаше желание да има джамия в Филаделфия и тя се молеше за тази джамия. И се надяваме, тази джамия ще бъде построена бързо. Амир Сайб пише, че съдържана казва, че тя винаги подчиняваше на своя съдър. Тя винаги отиваше работите на лежна със Сайб. Преди 2 месеца, когато тя знае, че има рак в корема, преди една седмица отидох при нея. Тя каза, че мое завещание, че лекар казват 6 месеца, но аз знам колко дни има. Да не чакаш повече от 3 дни, ти ще се молиш джаназе и гроб ще има в Филаделфия. Тя нямаше деца, някой друг няма мусулманин или ахмади, но тя имаше със своите братя и сестра. Тя отнасяше с тях с много добър начин. Съдър лежна Америка пише, че тя беше християнка, но 15 годишна. Тя казваше, че Исус не е починал на кръста. И за другите въпроси тя имаше. Тя търсеше такава религия, където да има спокойствие на негова разум и сърце. По това време тя много дълбоко чете католизма и хиндумат и будмат, будизъм, хиндуизъм, и за християнство тя имаше знание. Но всички тези религии не дадоха спокойствие на нея. Затова в такава време неговият приятел, който станал мусулманин преди няколко време, той дал една памфлет на нея, брошур, където пишеше Исус не е починал на кръста. Тя започна да плаче. Тя каза, че аз имам нов живот, че една част от моя тяло беше мъртво, сега стана жив. Всичките отговори имаха в този брошур. Така тя отиде в джамията, така купи новите книги. Тя
чела тези книги, така тия прави бейт в Филаделфия в Америка. До края на своя живот тя каза, че този памфлет беше, където пишеше, че Исус не е починал на кръста. Чрез този брошур аз станах мусулманка. Като Ахмади, тя прекара 54 години в Ахмади джамат с джамата, с халифа. Много обичаше, дала много добър пример. Подчиняваше на халифа и дала добър пример. По времето на четвъртия халиф Рамулатура, тя беше съдържана 15 години и след това тя също работила като член на леджна на жените. За Африкан и Американ деск тя беше председателка на този деск. Нейно сърце винаги искаше да проповядва. Тя имаше връзка с едно християнството смисъл. С най-добър начин тя проповядваше на християните. Много хора приеха Ахмадия джамат чрез нея. И така тя поправи нас много хора. Винаги посветваше да има обич между братя и сестри. Когато я отишла в Гана и Найджерия, всичките казаха, тя анти Салма Гани. В Америка тя ще се помни на нея като една много добра жена и хубава жена. Нека Бог да увеличава нейното място в рая. И другите членовете на онези, които станаха Ахмади чрез нея, те да имат твърди стъпки. И на Ахмадия джамат Америка и на американците Бог да даде милостта, че те да приемат на исляма и да слушат учението на исляма. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر